ще ви покажа една много къса и много кратка серийка, но много яка с нашия шампион, не само на България, на Европа, Алекс Яздов. Ще си говориме за бегачки, състезателни, дрифта джики. Как се прави, що се прави, кое му е готиното и кое не му е готиното. Айде от тези години. Даже и маха, докато кара и маха. Е, това е Сашо Язов. Много ни е кеф, защото е най-добрия. Сега ще ни каже някои думи той. Кажи сега за BMW-то. Силна дрифт кола. Една от най-силните в България. Вече има и по-мощни, но аз винаги съм гонил някакъв баланс. Нали? Защото дрифта е изпълнение. Не е само конски сили, въртящ момент, гуми. Балансът за мен е това нещо, което съм гонил в този автомобил. И той е специализиран само за дрифт. Тоест ние с тебе и друг път сме си говорили, това искам да им го разкажем на хората, че всъщност за да станеш дрифта джия не е зора да сложиш 1000 коня вътре, а всъщност да намериш баланса между себе си и автомобил. Колко време го разработваш, за да ти пасне? Да, това нещо реално от 2008 година, всяка година се развива по нещо. Някой път е с по-големи крачки и някой път е по-мъничко. Много е важно да нещата да ги степенуваш, а не да се хвърлиш и да направиш един автомобил, който е една спецификация, пък той е едно нищо, не става. Всеки пилот специално в дрифта прави автомобила си по него. Дори да има някакви общи черти, ако се разходите или научите повече детайли за автомобила, ще видите, че колата е изградена около пилота. Реално това е аватара на пилота и той го е направил както и по външен вид, така и като държане, като поведение. Много хора си мислят, че дрифт автомобилите слагат някакви скапани гуми и се бързалят. Напротив, дрифта вече от много години е сериозен спорт. Използват се чисто нови гуми, специални гуми за дрифт. Спадат се гумите по специален начин, карат се на такива налягания, за да може буквално като драга гумата да се разложи по асфалта, за да имаш максимално сцепление. Има на предвид, че в чужбина максималната скорост, която е на някои трасета, е 200 км в час. Влизаш на дрифт в завоя. Дет се вика да си лъзнеш 200. Да. Добре, а само да питам тук в BMW-то, гледам, че много неща си наредил, ама има ли отделение за памперсите и за туалетна хартия? Има дупка на седалката и директно изпадат. И директно, като дойдат при по-висока скорост. Добре, един-два съвета само. Каквото и да си говорим, всеки, който има BMW, иска да си лъзне на завоя. Забранено е, знаеме го, обаче стига с тия забранени, не е предно, има си писти, нямаме много в България, но все пак гледам, че се правят много 36-ти, правят се и 30-ки. Къде, какво е преимуществото? Ами 36-та е по-ефтина като начален билд, т.е. начален проект. 36-та поне в нашето съвремие тези години. Да, в момента 2018 година. Да, е много, много по-лесно. Е-30-ките станаха вече ретро автомобил, да. Но като цяло и двата автомобила са много подходящи. Който каквото и да реално има и се захване с него, ако си го развива правилно, и двете коли ще му паснат. Е36-та е малко по-мудна като базов автомобил, но пък прощава много грешки. Този автомобил е много нервен, но има начин как да се вкара в рез. Тоест, всъщност ти го укрутяваш. Да. Да, добре. Сколко трябва да стартираме? Не говориме за професионален спорт. Некой, ето всички сега ще гледат и ще кажат, аз искам да ходя си парзален, примерно, на някоя писта. Сколко мога да стартирам? Защото всеки си мисли, че трябва да има 100 000 лева или всеки си мисли, че може с 2 000 лева. Колко да почнем едно обикновено BMW, дето се казва? Ами, то е много относително, на изус. Да, което си говорихме в началото, не е важно да се изхвърляш с многото коне. Важно е да намериш баланса. Можеш да сложиш по-слаб двигател и по-скапани гуми и да караш и да се учиш по същия начин, както с по-мощен двигател и скъпи гуми. Естествено, в началото не е хубаво да започваш скъпо, да, защото няма да караш и ще ти се чупи колата, защото тя не е изчистена от детските болести. И основният проблем, дето всички, нали, като е с нови гуми, е много мощна, е по-висока скоростта и като направим грешка и после малко чукнах бордюра, ало! Еми, моята препоръка е с горе-долу сравнително стандартен автомобил да не се гонат някакви специални системи за завиване. Най-важното за един дрифт автомобил е да е хубаво купето, едно по-хубаво окачване тип coilover, много важно е седалка и колани, защото ако ти... Да. И не с една ръка! Да.
Да. Ако ти вътре не си вързан, ти не си управляваш автомобила, се клатиш вътре. Не, бе, той те управлява. Да. Ти се държиш за волана. Да. И реално бюджет, който мисля, че е съвсем реалистичен за нормална кола, е около 10 000 лева. В момента е много по-евтино да направиш дрифта в кола, отколкото 2008 година, защото тогава нямаше нищо. Нямаше окачвания, нямаше технологии. Сега всеки нещо продават, има да си го търсиш, да, и трябва да си... Буквално дрифта е много отворен и като общество. И който иска да се занимава с това нещо, може да пита хората, може да дойде на такива мероприятия, да си зададе конкретния въпрос. По дяволите, какво да си купа за колата? И почти всеки ще му отговори, защото ние спазваме правилото, че дрифта са отворени, боксовете... Ма, те са, ти така няма си правиш реклама. Са първо ще прочетете, ще видите, ще питате и ако не има отговор на въпрос, тогава ще дойдете да го питате. Не дойдете тук 15 000 човека го питате, ама сега как да лъзнем на втора? Не, няма. Подготвяте се, вижте домашното и тогава тук. Няколко пъти годишно има такива мероприятия, които са от типа Drift Day, които са абсолютно неангажиращи, без състезателен характер, и смятам, че това е времето, в което един начинаещ пилот може да си направи колата и да влезе активно в този спорт. Добре, сега ти знам 5 бързи въпроса и само отговаряш. Колко кило е? 1150. Колко не? 500. 500, не 1000. Да. 500. Скоростната кутия? 6 степена. Ръчна. 6 степена, ръчна. С или без сините ги включваш? С сините. Друго си е да си пиеш една. Другото е много скъпо, дори другото... за мен. Мотора от кое? Мотора е от E38. Може ли ми го покажеш? Може. Или е тайна? Ако е тайна, няма да отварям. Както казах, дрифта е... Отворено. Отворено. И я колко ще... Е, добре, защо? Аз за другите ги видам. Тук инсталация, кабели, жици. Ти много си го подредил, бе, човек. Не е подредено, така се прави. Ти може да го къси, да ти се запали колата. В крайна сметка важно и нещата да са сигурни. Много ти благодаря. Чао и пожелавам късмет. Ти имаме да шпионираме, да видим как ще даш газ. Да ядеш гума. Не, аз още я ядох от самото начало. Затова задължително всички, които гледат дрифта, да си слагат очилата, защото после е лошо. Да. Дай да помогна за капак, айде. Оставаме го да гледат. Оставаме го да гледат, добре. Това беше на Алекс Язов на BMW фестивала и ни даде правилния акъл как да си правим тунинг бегачка, какво се случва, как се прави и дет се вика как презавиваме. Деме как сме си лазнали за воя. Е така. Лайквайте ни, шервайте ни, youtubebrichka.com и всичките там, цъкайте, мъкайте, каквото е необходимо. А чао. Добре, айде ще питам, ще питам. Чакай да питам. Ще питам, добре. Ето. Човека ни каза, чакай, защото там обектива не вижда. Застанието от пред кола. Няма да искам да. Добре. Сега ще питаме. Има ли в BMW-то части от други автомобили? Естествено. Честно? Съвсем честно. Добре, а от кво има? Алфа Ромео. Айде бе! Понеже съм стар Лада Джия, винаги има нещо от Лада. Лада? Да. Сега ме хващаш малко неподготвен. От Тойота. От Тойота, а от мен? От Супра. Добре, на Мерцедес събора си издадоха и беха колегиални. Казах, че има от BMW части и то доста. Защото било по-лесно и по-просто. Тук има ли Мерцедес, че нещо? Да, радиатор за горивото. Това е добре, значи всички трябва да се миксират нещата и се подобряват.